Аз даже бях тръгнал. Той ме спря да ми каже, че не трябва да спирам тук. Маляка! Маме, какво значи? Тръгваме. Да тръгваме. Ай, виж каква крепост има тук. Къде има крепост? Ето е. Това е фара долу. Да бе, виж, че като крепост направи. Има си крепост, бе. Снимай я, де. Снимай ти. Нали искаш клип на моста? Чудесно, Павката ще чудесно. снима. Не мога да се снима от тия мрежи. Дай. Няма парче, не мога да хванеш. Мостът е страхотен. Колко е страхотното 4-5 км някакъв мост. Добре. Става. Павка, дигни този прозорец, ако Да, обичаш. да, секунда. Мерси. Чи. Видиш под фотка. Тук сега, ако дигна 200, ще ме снимат ли камерите на този мост? А как И мислиш? ще ме излучат по YouTube после. Да. Да? Да. Да пробвам ли? Не. Тя колата не може да дига 200. Може. Колата не може да дига 200, Ники. Може. Нали? 220, 240. Не, Може. а на вас, че не може да дигнеш 200. Може. До края на моста. До края Павче на не е моста. така. Ти си подстракател, Павка. Павка, ще поемеш ли? Поемеш ли глобата? Ние какво хващаме патра? Сега за патра. Чатра-патра. Шатър патра, кайната. Патра, Пелопонес. Нам. Патра направо уж слушай нещо. Направо. Рио. Ей, Дежанейро. Рио, а Самба. онова там е анти-Рио. Мале, какво хубаво време. Ма това Рио де Жанейро ли е сега? Или или не? някакво Рио. Гръцко Рио. А, и другото противното на Рио. Да, срещу него. Анти-Рио. Да. Тук има още една крепост. Явно са защитавали протока. И как? Кое е топлото? Не знам. Ме това Ние на в Рио няма да ходим, нали? В Патра. Не. Патра Атина.